1000 километра през ледове и пустини – това е рекордът на този москвич в съветските научни експедиции. В началото на 70-те 15 броя прекосяват Сибир до Якутск без сериозни повреди, доказвайки изключителната си издръжливост. А знаехте ли, че някои от тях работят на температури под минус 50 градуса, без да спират? Но това не е най-интересното. Този автомобил става любимец на геолози, астрономи и полярни изследователи заради простата си конструкция и лесната поддръжка, които са ключови в отдалечени райони. Този москвич е първият съветски лек автомобил, който участва в експедиция до Памирските планини, на впечатляващите 5000 метра надморска височина. Има още нещо, което малко хора знаят. В антарктическите бази на Съветския съюз той е използван за транспорт на тежко оборудване, защото двигателят му стартира дори след мразовита нощ, благодарение на уникалната система за подгряване. Този модел се превръща в символ на надеждността и издръжливостта в най-екстремни условия. Коя кола или марка искате да разгледаме следваща? Follow за още факти.